Спри за секунда. Защото това, което ще чуеш сега, може да промени начина, по който гледаш на здравето си завинаги. Знаеш ли какво е общото между хората, които достигат 80 или дори 90 години в добро здраве? Не е само късмет, не е само генетика. И определено не е някаква скъпа тайна, достъпна само за богатите. Истината е много по-проста и много по-достъпна, отколкото си мислиш. Днес ще ти разкажа за 7 навика, които науката свързва с по-нисък риск от рак и тежки болести в по-зряла възраст. Не са сложни, не изискват пари, изискват само малко внимание и желание. И ако останеш до края, последният навик ще те изненада, защото е толкова прост, че повечето хора го пренебрегват всеки ден. Нека започнем. Представи си Мария от Пловдив, на 67 години, пенсионерка. Цял живот е готвила за семейството си, грижала се за децата, после за внуците. Но за себе си рядко е намирала време. Преди 2 години лекарят й казал нещо, което я накарало да се замисли. Не й открил болест. Просто й казал: Мария, тялото ти дава сигнали, слушай ги докато е рано. Тя го послушала и днес се чувства по-добре, от когато е била на 50. Историята на Мария не е изключение. Тя е модел и ти можеш да следваш същия модел. Първо нещо, което прави разлика. Какво слагаш в чинията си? Не говоря за диети, не говоря за забрани. Говоря за нещо много по-естествено. Когато тялото ни обработва храна и кислород, произвежда нещо наречено свободни радикали. Звучи научно, но идеята е проста. Това са малки нестабилни частици, които се движат из клетките ни и могат да увредят ДНК-то. А увреденото ДНК е началото на много болести, включително рак. Какво им противостои? Антиоксиданти. И те са навсякъде около нас. В черешите от кюстендил, в морковите от градината на баба, в спанака, в боровинките, в червените чушки, в доматите. Тези цветни плодове и зеленчуци съдържат вещества, които буквално неутрализират опасните свободни радикали, преди да са успели да навредят. Не е нужно да промениш всичко. Просто добави 1 шепа боровинки сутринта, морков следобед, малатия спанак в супата вечер, толкова е достатъчно за начало. Помни, не е твоя вина, че никой не ти го е обяснявал така досега, просто никой не ти го е казал на прост език. Второто нещо е по-неочаквано. И много хора го подценяват. Стресът. Необикновеният стрес от ежедневието. Говоря за хроничния, натрупан, тих стрес. Онзи, който стои в гърдите като тежест. Онзи, с който се събуждаш и заспиваш. Помисли за Георги от София. На 72 години. Бивш инженер. Цял живот е работил под напрежение. После се пенсионирал и си мислял, че стресът е свършил. Но не свършил. Само сменил формата си. Сега се тревожил за децата, за новините, за здравето си, за всичко. Тялото му останало в режим на постоянна тревога. Ето какво прави хроничният стрес с тялото. Мозъкът изпраща сигнал за опасност. Надбъбречните жлези отделят хормони на стреса. Имунната система се потиска. Възпалението в тялото расте. А хроничното възпаление е среда, в която ненормалните клетки се размножават по-лесно. Не е никак случайно, че хората, които живеят дълго и здравословно, са научили как да пускат напрежението. Не го потискат, не го игнорират. Просто не го оставят да живее постоянно в тялото им. Как? По различни начини. Разходка сама, градина, молитва, писане в тефтер, разговор с близък човек, дори просто да седнеш на верандата и да гледаш небето 5 минути без телефон. Когато кажеш на нервната си система опасността мина, вече съм в безопасност, тялото ти започва да се лекува само. Клетките получават сигнал да се ремонтират. Имунитетът се събужда. Това не е мистика. Това е биология. Третото нещо е движение. Но не онова движение, от което те е страх. Много хора на 65, 70, 75 години чуват думата спорт и се отдръпват. Мислят, че е за млади хора. Мислят, че трябва да се изтощаваш, за да има смисъл. Но истината е точно обратното. Леките, редовни движения са много по-важни от интензивните тренировки. И ето защо. Тялото има нещо наречено лимфна система. Тя е като канализацията на организма. Извежда клетъчните отпадъци, мъртвите клетки, токсините, но за разлика от кръвта, лимфата не се движи сама. Движи се само когато мускулите работят. Когато седиш прекалено много, отпадъците се натрупват.
а натрупаните отпадъци създават среда, в която клетъчните мутации се случват по-лесно. Помисли за Елена от Варна, на 74 години. Прекарвала почти целия си ден седнала пред телевизора след пенсиониране. Чувствала се тежка, уморена, без енергия. Един ден съседката я поканила на сутрешна разходка по крайбрежието. Само 20 минути. Елена се съгласила нехотя, но след месец не можела да си представи деня без тази разходка. Ставала преди съседката, спала по-добре, краката я боляли по-малко, чувствала се жива. Не ти трябва фитнес, не ти трябват маратонки за 200 лева, трябва ти само да се движиш. Разходка до пазара, малко градина. Леко потягане сутрин, танц на хоро в събота с приятели, всичко брои, всяка стъпка е послание към тялото ти, аз съм тук, аз се грижа за себе си, аз съм жив. Четвъртото нещо е едно от най-подценяваните в медицината – самотата. Звучи ли ти познато? Децата са заминали, приятелите са намалели, някои вече ги няма, дните стават все по-тихи, все по-дълги. И в тази тишина се промъква нещо тежко. Хроничната самота не е само душевна болка. Тя има измеримо въздействие върху физическото здраве. Проучвания показват, че продължителната изолация влияе на имунната система толкова силно, колкото и тютюнопушенето. Мозъкът възприема самотата като заплаха за оцеляването и реагира по същия начин, по който реагира на опасност. С хормони на стреса, с възпаление, с отслабен имунитет. Но когато сме свързани с хората около нас, когато се смеем с някого, когато помагаме, когато чувстваме, че принадлежим към нещо, тялото произвежда съвсем различна химия. Химия на сигурност, на лечение, на сила, на... Иван от едно малко село близо до Велико Търново загубил жена си преди 3 години, затворил се вкъщи, рядко излизал. Здравето му започнало да се влошава бавно, без очевидна причина. Докато синът му не го записал в местен клуб за шах, Иван протестирал, казал, че не му трябва, но отишъл. И след месец се завръщал всяка седмица с блясък в очите. Намерил хора, с които да говори. Намерил смисъл в малкото неща. И тялото му го усетило. Не ти трябва голяма социална трапеза. Трябва ти само едно истинско човешко присъствие. Редовно. С грижа. Петото нещо е за дома ти. За въздуха, който дишаш вкъщи. Много от нас са свикнали да почистват с силни препарати. Белина. Синтетични освежители. Химически спрейове. Мислим, че чистотата изглежда и мирише точно така, но тялото ни поглъща всичко това. Кожата, белите дробове, черният дроб работят без почивка, за да изчистят това натоварване. С годините тази тежест се натрупва. И имунната система, вместо да пази клетките ни, се занимава с химическото натоварване от ежедневието. Малката промяна тук е лесна. Оцет и сода за почистване вместо агресивни химикали. Отворен прозорец сутрин вместо синтетичен ароматизатор. Натурален сапун. Прости неща, евтини неща. Но тялото им е благодарно. Не трябва да изхвърляш всичко от дома си. Просто замени едно нещо, после друго. Бавно, без стрес. Шестото нещо е нещо, което се оказва важно на клетъчно ниво. Целта, смисълът. Причината да станеш сутринта. Изследователи са открили, че хората, които имат силна вътрешна цел, независимо от възрастта, имат по-ниски нива на възпалителни маркери и по-активна имунна система. Клетките буквално реагират на това, дали животът ти има смисъл. Звучи невероятно, но е истина. Помисли за Стоян от Русе, на 78 години. Прекарал 5 години в пенсия, правейки почти нищо. Гледал телевизия, чакал, чувствал се излишен, докато внукът му не го помолил да го научи да реже дърво. Стоян имал тази умение от младостта си. Те прекарали заедно един следобед в гаража. После 2. После Стоян започнал сам да прави малки дървени предмети. Лъжици, рамки, малки играчки. Дарявал ги на съседите. На детска градина в квартала. Промяната в него, видима дори отвън. По-изправен, по-буден, по-жив. Целта не трябва да е голяма. Може да е цветята на балкона, за които само ти знаеш как да се грижиш. Може да е рецептата, която само ти приготвяш. Може да е историята на семейството, която само ти можеш да разкажеш на внуците. Намери нещо, което те прави незаменим. Дори в малко. Дори за един човек. Защото когато тялото ти получи сигнала, че животът ти има смисъл, то се мобилизира. Защитава се. Лекува се. И накрая,
Последното нещо. Онова, за което ти казах от самото начало, че ще те изненада. Сънят. Да, толкова просто. И толкова подценено. По времето, когато спиш, тялото ти прави нещо невероятно. Мозъкът изчиства отпадъчни продукти. Имунните клетки патрулират и унищожават всичко подозрително. ДНК-то се ремонтира, хормоните се балансират. Всичко това се случва само когато спиш достатъчно и качествено. Когато лишаваш тялото си от сън редовно, тези процеси спират. И тогава рискът от всякакви болести расте. 7 до 8 часа сън на нощ не е лукс, не е мързел. Това е основна биологична нужда. Все едно да не пиеш вода и да се чудиш защо не си добре. Ако имаш проблеми с съня, говори с лекар. Не се опитвай да го решаваш сам. Понякога малка промяна в навиците преди лягане, по-малко телефон, по-тъмна стая, по-тиха среда, прави огромна разлика. Ето ги и 7-те навика. Храна с повече цвят и антиоксиданти. Освобождаване от хроничния стрес. Редовно, леко движение. Истинска човешка свързаност. По-чиста домашна среда. Намиране на лична цел и смисъл. И достатъчно сън. Нито едно от тях не е невъзможно. Нито едно не изисква пари, които нямаш. Нито едно не изисква да си млад или напълно здрав. Но заедно, тези навици създават среда в тялото ти, в която болестите трудно намират място. Не е твоя вина, че досега не си знаел всичко това. Просто никой не ти го е казал на твоя език, с твоите примери, за твоя живот. Но сега знаеш. И знанието без действие е само информация. Действието е онова, което спасява. Избери едно нещо от днес. Само едно. Добави го в деня си утре. Не всичко наведнъж. Само едно малко нещо. И тялото ти ще го усети. Ако това видео ти е дало нещо полезно, напиши в коментара какво е онова едно нещо, което ще опиташ. Много ми е интересно да чета вашите мисли. Споделяй го и с някой близък, защото може би точно той или тя го чака да чуе. Абонирай се, за да не пропускаш следващите видеа. Грижим се за теб и се радваме, че те има тук.